Да. Добре. Здрасти, Руми. Здравей! Всъщност ти с нощи ми звънна, за да ми се похвалиш нещо. Да. Само малко контекст да дадем. Ние с теб преди отдавна работихме. Отдавна, може би от половин година, от една година не сме работили горе-долу. От август месец не сме работили. От август месец, да. А преди това известно време сме работили за неща, които така ти имаше страх от високо, не можеше да застанеш на балкона дори. Тип неща, които повечето хора биха нарекли паника атаки или нещо такова. Да. Ако искаш, кажи с твои думи горе-долу. Аз горе-долу тогава започнах точно така, защото живеехме на 7-ми етаж, не можех въобще да стоя там, не можех да излизам на терасата, не можех абсолютно нищо. Представях се постоянно някакви неща, после имах други притеснения, които с времето абсолютно изчезнаха. Сега се живея на 5-я етаж и нямам никакви проблеми с това. И просто си се чувствам добре, без значение където да съм. Веднъж се случи да ми звъннеш и да ми кажеш, Ивето, тук направих, стана ми кофти, гадно, тръгнах да изпадам в криза, направих нещо, обаче се почувствах още по-гадно. Да. Помниш ли? Да. И всъщност тогава какво беше направила? Да, тогава вместо картината, която ме притесняваше да я смоля и да сложа по-хубавата картина, аз я оголемих картината, оплаших се още повече и стана още по-гадно. Да, спомням си, че тогава звънна и аз всъщност бях много доволна тогава, защото огромният проблем и голямата трудност е, че хората не са склонни извън сесия да опитват разни неща. А ти, макар и така сменено и объркано, беше решила да го направиш. Нещо, просто след това трябваше само да си доправиш как точно. И кажи ми все едно, не сме се чували от снощи. За какво ми звънна всъщност нощи? Така, снощи, понеже ние пътувахме в началото на годината за Рим и на екскурзия ходихме с приятели. И с приближаването на датата на екскурзията едно притеснение, че ще пътувам с самолет, защото ми беше за първи път. И вече предишния ден едно притеснение, треперене, вече ми става лошо и... пропадна ми телефона. И не се случваше нищо. И вече стигаме на летището и аз си казвам, Руми, ама ти знаеш как да го направиш, направи го, успокой се, качвай се на самолета и вече, всичките там чакаме, аз отидох, затворих се. И вече, то стана за секунди, просто аз вече някакси даже се очудих колко бързо стана. Просто тая гадната картина, в която се притеснявам, в която ми е гадно, направих я малко, отдалечих се, просто си представих колко ще ми е хубаво, че нещо ново, че отивам на екскурзия, направих си я голяма и вече... Както се качих в самолета и едно такова голямо спокойствие ме обзе, снимах си, въобще нямаше никакво притеснение. Страхотно, защото истината е, че ти това, което ми обясняваш, че си направила, няколко елемента. Значи, първото е, че си комбинирала някои от техниките, така наречения swish pattern, когато имаме такава картина гадна, неприятна, заменяме я с нещо, което наистина ще ни е по-полезно. Другото е, че си извлекла всичките неща, как го правиш. Много хора проблема ми има от това, леле край, аз съм смотан, сега ще умирам, сега леле колко съм задръстен и продължава. А това, което много ми е кеф за теб, че си направила, че си хванала, я да го видя сега тук аз как го правя. Всъщност осъзнаването, че ние си ги правим нещата, това е страхотния кеф за мен в момента. То просто аз си го осъзнавам, че всичко си идва от мен, аз си ги правя тия картини, и като просто ги смена да ги правя по-хубави, ще ми е по-хубаво. Просто ми пълниш сърцето. Страшен кеф ми е, защото това, макар че сега, заради тая работа, де ти се научила, няма да идваш при мен да ми плащаш и аз да ти го правя това. Много неприятно си го причиних. Обаче точно това е и това, което снощи ти казах, когато дадеш на някой риба
една да се наяде, както сме го правили в сесиите, нали, да оправим някакъв конкретен проблем и после айде пак да идваш и всеки път, защото си гладна да ти давам. Това, което сме направили е красивото, че всъщност ти в момента сама си я ловиш рибата. И каквото и да стане, защото ти и друг път си ми казвала, това пробвах, онова пробвах, я дай сега това или онова. И всъщност ти си наясно, че можеш да си ползваш един куп неща, които си тренирала. Реално. И си можеш. Много ми е кеф. Много. Аз постоянно, особено пък и това за болката, постоянно го използвам. Онзи ден си правих една козметична процедура тук на устата и вече гледам моите приятелки, защото бяхме с една приятелка и тя вече се гърчи от болка, гадно и обаче аз си легнах и си, нали, докато го правеше това, аз въртех си в главата, мислех си, още нищо не се ще ми тя викам, ти даже и не мръдна. И аз викам, аз се бех замислила. Направо, това е красотата в цялата работа. За мен това ще стане много дълъг разговор. Аз те поканих за съвсем набързо и не искам да се разпростираме, но ми е изключително кеф, защото това е важното. Да можеш сам да си знаеш, че каквото и да ти се случва и да се чувстваш, това е нещо, което правим, а не е нещо, което ни се случва. Страхотна си, супер. Да, аз даже вече нещата, примерно, дори да се почувствам на момента кофти и така нататък, си казвам, ама то сигурно имам нужда да се чувствам така, не се плаша от това. И вече си казвам, ама това е еди какво си, аз си знам, нали вече, няма страшно от това, то ще мине. И въобще не написам така навътре да се плаша. Това, което много ми хареса с нощи, като ми каза, е, че вече поне не се занимаваш да се завираш, да четеш. Ти преди много се завираше по групи да четеш трагичните истории на хората, кой какви проблеми има. Да. Просто приключих изцяло, защото за мен си осъзнах, че тия неща, това примерно са на различни хора, то на всеки може да му се случи различно нещо. А аз така като прочета нещо, някакси си го превъртам и веднага и аз го имам, и аз съм така и просто приключих. Ти самата, ние сме с различни склонности, но ти си изключително емпатичен човек. Може би заради това и си толкова успешна в работата ти и хората им е готино с тебе. Ти си в сферата на, да го наречем, комуникациите с хора. Да. И тези хора, като теб, имат склонност да влизат в обувките на другите, да се поставят много на тяхно място. Ние не сме работили за това, защото не ти е било проблем, но има и начини така, че това да не е прекалено. Така. И това ми хареса много, че си сложила край, спирка и стоп. Чакай сега, това са други хора, моля ти се да не се занимавам с неща, които не са ми. Да, защото просто то не ми влияе добре и се чувствам. Аз като прочита нещо такова, все едно оставам без сили. И примерно, вместо да чета такива неща, имам такива групи, които са с мотивиращи някакви цитати. Като ми стане гадно, отварям тая група, чета 5-6 и продължавам да си работя с клиенти или с каквото и да е. Това е много готино, което казваш. Не, че се напомпваме изкуствено, ами да си наясно от какво имам нужда с конкретна цел. Аз имам да си свърша работа, искам от нещо да си оправя настроението, състоянието, отивам, свършвам си, защото има пък хора, които се забиват в тия мотивации и са нон-стоп така мотивиращо да ми е и забравят да си... А ти го правиш с цел. Страхотно. Страхотно. Много се радвам, защото това е истинската цел и основната цел на NLP-то, невролингвистичното програмиране, да научи хората да си имат инструменти. Това, което ти си отишла на летището, направила си нещата твоите си, свършила си работата и си отишла и си се кефила на полета. Супер! Даже само вече стигаме в Рим и аз викам къде ще пътуваме на друго място, вече съм готова. Искам още. Много приятно ми беше. И много добре мина и на отиване, и на връщане, много добре се чувствах. Страхотна. Значи, моите поздравления. И аз съм много, много горда, че съм си свършила работата. Защото сега, нали, тая твоя супер сила да я ползваш за готини неща.
Да, да, да. Много готино. Много ти благодаря, Руми. И аз Оставям ти те благодаря. да си работкаш и мисля, че това видео ще е много полезно на някой, който се чуди за какво е тая работа, дето я правиме. Аз много се Това е. надявам, защото и аз доста се лутах преди всичките тия неща и ми трябваше нещо такова, което да ме стимулира. Всъщност сега нищо не те стимулира, ти сама си го правиш. Това е Да, готиното, че ти сама усещаш си се на време, опа, тук сега какво ми е, що ми е, и я чакай това да си ползвам, това е инструмент, че цък-цък, това върши ли ми? Супер! И накрая с самолета в Рим. да. И накрая в Рим, да. Обичам те! Хубав и успешен ден! Чао, Руми! Благодаря, И аз ти чао! благодаря! Чао!